Понякога на сцената на театъра съм виждал същество, изградено само от тюл, дим и светлина, да очертава могъщия сатана. Един опит да се мисли едно пространство отвъд пределите на този свят. Според символистите, реалният свят съществува само привидно. Истината е скрита в друга реалност, която е по-тайнствена и по-сложна. Фердинанд занесъл картината в София. Така тя станала част от дворцовата колекция. Луцифер е странна картина за хората, които за пръв път биха видяли. От една страна е точно мащабна, от друга страна е много интимна. Създание Божие, той е ангел, който е съгрешил, сам той е паднал, поради гордост. Лошото, дяволското, сатанинското в него е изключително човешко. Една от големите теми на тази картина, видяна през моите очи, всъщност е и темата за загубата. Мизантропията, отчаянието, усещането, че нищо ново не предстои, че всичко свършва. Чувството на гняв, ярост от несправедливостта. Той е светлина, в него останала, но потънала в мрак.